ще включим Илия Кузманов, който е председател на синдиката на служителите в МВР, заради едно писмо, отворено писмо, което изпратиха вчера до партийните лидери, до кандидатите за народни представители, в което писмо като че ли има съмнение, че заплатите в сектора ще бъдат увеличени така, както беше обещано, и като че ли има заявка за протестна готовност. Господин Кузманов, първо да ви поздравим и да видим дали е добра връзката. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Дайте ни повече информация. Разбираме, че сте притеснени как около тази дискусия, започнала с опасенията на финансовия министър, че има дупка от 18 милиарда и много заложени разходи, а пък по-малко възможности за приходи, се постави въпроса и за... И работодатели поискаха да се замразят заплатите, най-вече харчовете в бюджетната сфера. В същия момент вие имате очакване. Потвърдете дали е така по новата формула, която е гласувана за следващата година. Най-ниските заплати при вас да са по коефициент 1,2, т.е. 20% от средната. Към 2,300-2,400 лева ли прави това старта като най-ниска заплата, ако обещаното влезе в сила? Само да направя едно уточнение. Да, прав сте, горе-долу това са нашите притеснения. Да уточня, че в случая писмото е подписано от двата най-големи синдиката в Министерство на вътрешните работи и Министерство на правосъдието. Ние сме заедно в това искане, заедно с колегите от синдиката на служителите в затворите в България. Нямам качеството да ги представлявам, но бях длъжен да го спомена. Иначе, да, това, което казвате е така. Има нова формула, към която ние се стремим повече от 10 години. Тя беше приета с едно доста огромно мнозинство в 50-то родно събрание през месец февруари. Не, цифрите не са точни. Най-ниската заплата е по коефициент 1 и е около 2000 лева. Това, което вие споменахте за коефициент 1 и 2, но това са подробности, които едва ли интересуват зрителите, за колегите с висше образование. Тоест, висшист да не може да започне да работи за по-малко от 2400, за тях важи коефициента 1 и 2, което е 20% отгоре. Така ли? Правилно. Да, да, горе-долу се получава точно така. Само да спомена, че в момента най-ниската заплата на служител с полицейски правомощия е 1466 лева. Вчера се опитвах да го сметам в банички, едва ли не. Получава се много грозна картина. Ако очакваме в тази тежка обстановка на мигрантска криза, която определено ще се увеличи, политическа нестабилност в страната и така нататък, да не изборявам всичко това апокалипсис, ако някой си представя, че сигурността на държавата може да бъде поддържан от хора с 1400 лева заплатата, аз го уверявам, че дълбоко греши. Тоест, вие с това писмо какво правите, господин Кузманов? Предупреждавате никой да не си и помисля да ограничава дефицита в бюджета за сметка на обещаните за вас пари, така ли? Не, за разлика от политиците, ние направим ултиматуми. Това би било много грозно от страна на държавни служители в областта на сигурността. Ние само предупреждаваме за възможните проблеми, които ще възникнат. Освен това, този отговор ни се дължи ясно и категорично и сме го поставили в самото писмо. Ние искаме да получим отговора какво ще се случи с нашите заплати, ще бъдат ли изпълнени императивните законови текстове преди, подчертавам, преди изборите. Имате опасения, че записаната нова формула няма да влезе в сила, за да го правите това предупреждение, така ли? Нещо сте чули, че ще се спести от вашето увеличение ли? Проблемът е, че никой не иска да говори с нас по този въпрос, което значи, че съществува такава вероятност. Както сами знаете, госпожа Петкова, министър на финансите и вице-премьер, сподели публично, че ще прави консултации с синдикалните организации. Ние също сме синдикални организации, до момента никой не ни е потърсил. Ние сме едни от хората, които евентуалните слухове, които са за сега, че ще бъдат замразявани заплатите, засягат и нас. С нас никой не е разговарял. Ние нямаме възможност, ние сме ограничени законово да чиноваме в национално представени синдикати, каквито са КНСБ и Конфедерация на труда подкрепа, с което пътя ни към консултация е отрязан. Ние сме написали писмо и до министъра на финансите и очакваме реакция от там. Освен това, правиме срещи с политици, никъде не получаваме ясен отговор. Не категорично за или категорично против, ние не можем да получим ясен отговор. Значи, спекулира се и с самите цифри, да? Значи искате среща и гаранции, аз това разбирам. Ако не... Искаме достатъчно аргументиран отговор, защо се избягват срещите с нас и защо по този начин, чрез подхвърляния в пространството, се говори за замразяване на заплати. Сега, първо аз искам да много ясно да кажа.
Служителите в Министерството на вътрешните работи и Министерството на правосъдието не са хората, които са виновни за този дефицит. Липсата на капацитет в политиците да създадат едно нормално управление на държавата не е наш недостатък. Да, и така не желаем да плащаме чужди грешки. Така е. Моля ви да вземете отношение обаче и по други въпроси, които се поставят, когато стане дума за пари. Винаги се дават примери с системите за сигурност и вътрешните министерства в други държави. Колко голям е процента тук на издръжка, колко голям е броя на общо заетите, пък малкото хора на терен, на практика, така наречените чантаджи. И аз ще добавя едно изказване на господин Веселин Вучков, който беше заместник министър преди години и е наясно с харчовете в системата. Вижте какво казва той. Че е много важно дали смислено се изразходва един бюджет и че е недопустимо 7000 пенсионери да работят в МВР и да взимат едновременно и пенсия и заплата. МВР постепенно и сигурно се превръща в малко подразделение на НОИ, звено пенсии. Това е груба организационна грешка. И разказва за едни абонирани служители, които имат право на пенсия и то добра пенсия, които по никакъв начин не желаят промяна и реформи и да освободят поста си, да не взимат едновременно и пенсия и висока заплата, което е проблем, защото говорим за около 600 милиона лева. Не по-малко от толкова ще нарасне разхода. 600 милиона ще нарасне разхода за заплати, да разбирам. Ами да, а след нова година много сериозно се увеличава бюджета на вътрешното министерство. Не по-малко от 600 милиона лева. Каква част ще отидат за заплати? Разбирам, че една част отива за заплати на хора, които имат и пенсия и са 7000 души. И едва ли могат да осигурят добре нашата сигурност, даже и да си купят повече банички. Не говоря за всички, нали разбирате? Вадя пред скоба. Едва ли акцента на проблемите в МВР? Ако ми позволите, господин Вучко, ще го коментира много накратко. Той беше и министър. Да. В това си качество остави много нерешени проблеми. Бих желал, ако има възможност при вас да се срещнем и да разговаряме в студио, защото сега той е казал нещо. Добре, отговорете ми. 7000 души, ако са против всякаква реформа, това важи за други министерства сигурно и за други структури. Но големия проблем действително не е ли ефективно, ако има повече средства, да се увеличат парите на хората на терен и да не са 1400 лева, но 7000 души да вземат и пенсия и заплата, нормално ли е? Не знам на каква база господин Вучков твърди, че тези хора подриват дейността на Министерството на вътрешните работи. Аз мисля, че това може да бъде прието като обида. Не е казал, че е подриват. Отговорното това изказване, ако го е направил точно в този му вид, той трябва да носи отговорност за това изказване. Извинявайте, аз питам като... Професионалното достоинство на служители в Министерството на вътрешните работи. А не е казал, че подриват. И го прави публично. Не казва, че подриват, а че взимат и пенсия, и заплата. А не че подриват. Това е абсолютно... Аз съм съгласен с вас, но това е законно установено, нормативно заложено. И ако господин Вучков е против нормативно заложени законови положения, то има всичките права на граждани да направи необходимите действия и това да бъде променено. А толкова това ли може са... да бъде в всеки случай на нашата дискусия. Не знам колко са... Толкова ли са наистина 7000? Не знаете? Те, ако си спомняте, в началото на по-предишния парламент, едни хора казаха, че 40% в МВР са инвалиди. Нека да не обсъждаме фантастични цифри, ако някой разполага с точните данни да ги даде. Не, защото звучи наистина твърде много, звучи 7000 пенсионери в системата. И наистина Виктор вади пред скоби един въпрос, но всъщност това е големия въпрос. Парите добре, а реформите кога? И това действително обаче не е въпрос към вас, а към политиците, чиято отговорност. За да могат да дигнат реформа. Парите на тези, на хората, които са на терен и са с 1400. Нали, за името на... Защото парите за пенсии в никакъв случай не формират бюджета за заплати в Министерството на вътрешните работи. Нека да говорим малко по-професионално, защото се получава наистина един мит, който после трудно може да бъде разрушен. Вие опровергавате ли тези данни? Мит ли е това или нямате информация? Опровергавам, че
опровергавам, че ако бъдат махнати пенсионерите, парите за пенсии ще бъдат насочени за заплати. Това е абсурд, хората. Ама то не, никой не казва. Никой не казва, че парите за пенсии ще отидат за заплати. А парите за заплати, ако не работят толкова пенсионерите. МВР има 4000 човека недокомплект. Искате още 7000 човека недокомплекти да се получи. Как се възстановяват тия хора във времето, как се обучават 7000 човека? Питаме дали е нормално питаме дали е нормално според вас и моля ви да отговорите, ако има 7000 души за пенсиониране, те да взимат и заплати. Позицията ви е, че е нормално и че е добре, така ли? Не, позицията ми е, че е законно. Това различно ли е от нормално? Законното ненормално ли е в случая? В случая слагам знак. След като нещо е станало закон, предполагам, че то би трябвало и да е нормално. Или вие слагате друг знак между законно и нормално. Най-добронамерено стигаме до темата. Стигнахме до тема, от която явно се бяга винаги. Става дума за управлението. Нали не може това да е една бездънна... Човека, как си представяте да бъдат освободени от Министерство на вътрешните работи изведнъж, веднага и сега на моменти и защо най-вече? Кажете ни дали разполагате с данни в другите европейски държави, какъв е разхода в проценти за техните вътрешни министерства, сравнено с нашето. И това не е някакъв упрек към вас. По-скоро изискване да се запознаете с прихода и разхода и възможността парите да отиват и да се управляват добре за тези, които са на терен. Не искам да ви лъжа в момента. Нямам такива данни, но имам данни прекрасно, че ние в момента се намираме на последно място по заплащане сред колегите в Европа. Включително и на Балканския полуостров ни изпреварват харватите и румънците. Не смятам, че ние даваме по-лош продукт като служители в Министерството на вътрешните работи. Разполагам обаче с други данни, че повече от 10 държави в момента са с дефицит над 3% в Европейския съюз. Разполагам с данни, че ние сме с най-малко съотношение дълг към брутен вътрешен продукт и така нататък. Тоест тези страшни неща, които се говорят за дефицит, очевидно се говорят само в нашата държава. Искам да кажа, че и тази цифра, която се споменава, 18 милиарда, би трябвало да се намали с 6 милиарда, които са 3% дефицит. Искам да ви обърна внимание на нещо друго. Ако някой излезе с предложение да бъдат замразени заплатите, ние ще излезем с предложение да бъдат замразени капиталовите разходи, които точно поради дебати в парламента нашия, очевидно отиват за корупция и за сивия сектор, и как да го нарека, аз не знам. Може би една година този сектор трябва да почине. Добре, така или иначе, ние за замразяване на заплати сме чували само коментари, не и някакви реални заявки това крайна сметка да се случи. А по другата тема, господин Кузманов, надявам се, че ни разбрахте правилно. Идеята на реформата не е да се изхвърлят 7000, 1000 или колкото и да е хора от системата, а парите да бъдат наливани в системата и тя да бъде структурирана по такъв начин, че те да не пътуват, да не потъват в безмислени посоки, а хората, които истински работят в системата, да бъдат добре заплатени. Ако бъдат добре заплатени, тогава няма да го има и този недокомплект, най-вероятно, за който говорите вие. Не, аз ви разбирам прекрасно, затова не е приятно, когато се правят непрофесионални интервенции, абсолютно необмислени изказвания, които само създават допълнителни брожения. За това ви попитахме дали имате факти, дали потвърждавате цифрата 7000, но вие не казахте да имате. Не казахте. Не, казахте. Така че трябва да се провери. Не мога да го подкрепа, защото не разполагам с тези данни. Добре. Възможно е цифрата да е близко до тази, но едва ли. Разбрахме ви. Добре, благодарим ви. Темата за парите на държавата предстои, може би и с други сектори. Ще има напрежение при така създадените очаквания и гласувани от парламента обещани ръстове на заплатите. Да.